Вече имате вълшебни буички, които след като изсъхнат, се превръщат в обемни и красиви лепенки. И не само това. Те могат да се отлепят и залепят многократно. Очертай и отцвети. Изчакай да изсъхне и вече можеш да декорираш всичко. Прозорци, гардероба, телефона или банята. Мама няма да се кара, защото те не оставят следи. Звездата от дома бъди. Става по-весело, нали? Тайната е в невероятните и обемни гел буички. Само от Amos и Chipotoys.